Ето как можете да поправите наранен ръбохранител. Когато ударите ъгъла по някаква причина и той се вдъбне, вие трябва след това да го отремонтирате. Първото нещо, което трябва да направите е с осцилиращ инструмент или пък с ъгъл шлайф да отрежете повреденото място. Втора стъпка, трябва да премахнем повредената зона. Изчегъртваме каквото има. Трета стъпка, обезпрашаваме с влажен парцал. Четвърта стъпка, отрязваме с ножица за ламарина здрав рифелован ръбохранител със същата дължина. Парченцето, което се получава от двете страни, го режем под ъгъл. Проверяваме дали ни влиза парчето хубаво. По-добре е в началото да го отрежем малко по-дълго, за да може след това да го скъсиме до необходимата дължина, която имаме. Следващата стъпка е във ваната, в която сме си сложили вода, да забъркаме малко суха шпакловка. Разбъркването става с шпакла във ваничката много лесно. Следващата стъпка е да намажеме стената, където трябва да имаме ъгъл. Хубаво слагаме, където трябва да ни влезе ъгъла, за да може под него да има материал. Полагаме и самото ръбохранителче. Шпакловаме го първа ръка и гледаме дали надстърча в единия край и в другия край, от едната страна и от другата страна. Оставяме го да засъхне и го шпакловаме втора ръка. За още полезни и интересни тънкости от света на строителството и ремонтите, последвай ме!